Искам да благодаря на Entry-Event за страхотната организация на нашия тимбилдинг. Прекарахме страхотно и всички колеги се забавляваха с играта Team Bar Building. Току-що приключихме Mindful Spy Games, организирана от Entry-Event. Една изключително ангажираща игра, която сплоти различни екипи и целият екип заедно. Тимбилдинга, който ни организираха от Entry-Event, беше едно прекрасно изживяване за мен и екипа ми. Парти с Entry-Event и се получава прекрасно, програмата е Холивуд. Играта Тайната машина на Джон Атанасов. Всичко беше супер, изключително вълнуваща игра, изключително многокомпонентна. Беше изключително ангажиращо, изплотяващо. Страхотна емоция, страхотно настроение, много интересни предизвикателства. Игрите страшно много ни разтовариха, развеселиха, бяха подходящи за всички колеги. We had a lot of fun. We felt like a really strong team. Да опознаем другия по различен начин, да видим нови неща в познатите колеги и просто да се забавляваме. Вярвам, че накрая всички изляхме ни по-впитен колектив от цялата тази игра. Специални благодарности на екипа. И оценката ви за това парти е 10. Страхотно, абсолютно без забележки и по организацията, и по ресурсите. И защо благодаря ви, 6 точки. И искаме да изкажем едно голямо благодаря на Entry-Event за страхотния тимбилдинг, който ни организираха, за всички активности. Сплотихме още повече екипа. Много сме щастливи и сме още по-силни. Thank you very much.